Нещо, което е много така интересно, в последните години се говори много и се разработват най-различни видеоигри за рехабилитация. Но тези видеоигри са под различна форма. Могат да бъдат различни конзолни платформи, които се използват, но те си имат своите недостатъци, тъй като не могат да се адаптират към индивидуалните възможности на пациентите в неврорехабилитацията. Също така се прилагат като голяма група видеоигри, които са с сензорна ръкавица, сензор, който улавя движенията, но те също имат такъв недостатък, че имат много кабели, не могат да се имат хардуер за виртуална реалност, който не може да се прилага в домашни условия. Поради тази причина ние решихме в тази насока да разработим видеоигри, които да са с 3D камера. И по този начин ние осигуряваме една свобода на движение, тъй като няма кабели, а чрез камерата се улавят движенията на видеоиграта, която се излъчва на компютъра. И по този начин ние работим за подобряване на двигателните възможности, на горния крайник, за координационните възможности на горния крайник, също така за равновесните възможности чрез движение на долния крайник, тъй като при флексия и екстензия на долния крайник се променят редица биомеханични фактори, като линия на гравитация, опорна площ, център на тежеста, съответно се увеличава обема на движение в долните крайници и съответно на глезенната става, което профилактира много добре паданията при възрастните хора, които са доста чести поради тези нарушения. Така че това е едно от предимствата. Другото предимство на видеоигрите е, че те са забавни. Докато си играят, все пак всяка игра се играе за развлечение и обаче ние съчетаваме съответно това развлечение с овладяването на нови умения, опит и нови знания. Поради тази причина това съчетание също е изключително така полезно и приятно за болните с неврологични, също така и за здрави хора може да се прилага, както в по-ранна възраст, младежка възраст, така могат и в по-късна възраст. Ние сме направили проучване с възрастни хора, така че с тях много добре, много хубави резултати получаваме по отношение на тази профилактика на паданията, която е много тежко, така с тежки последици за тях. Включително и в медицинския център, който ние към Националната спортна академия. Там проведахме всичките проучвания, както с студенти, така и с възрастни хора. И това е, че установихме от тези проучвания, че за тях те се наслаждават на тези игри, приятни са за тях за изпълнение и същественото е, че могат да се изпълняват и в домашни условия. Защото много лесно може да се запише видеоиграта на всеки компютър, който има Windows и чрез тази камера, нали, могат да се изпълняват в домашни условия. А в неврорехабилитацията това е изключително важно, защото основните принципи е, че трябва да се изпълняват ежедневно и продължително време дадена двигателна активност, в случая видеоигрите, за да може все пак да се формират определени двигателни навици. Даже е доказано, че 28 дни ежедневно трябва да се практикува дадено движение, за да може мозъка да го запамети и то да се превърне в траен двигателен навик, който да се упражнява в ежедневието. Също така, другото така полезно нещо е, че всичките движения са целенасочени, защото е доказано, че няма, човек нищо не прави без определена цел. Дори разходката в парка, той знае докъде ще стигне и, докъде, и кога ще се върне. Така че много по-трайно са закодирани тези целенасочени движения и по този начин, чрез тези видеоигри, ние използваме тези целенасочени движения.
От друга страна, тази пък цел е важна, защото подобрява координацията на движенията. А това е синхрона между агонистите и антагонистите, което може да бъде постигнато именно чрез тези видеоигри. И освен това, нали, равновесните възможности. Другото, което е много така полезно, е, че тези видеоигри, които, нали, представяме и сме разработили, ние сме се съобразили изцяло с изискванията за дизайн на видеоигри за рехабилитация. Тоест, от една страна, те трябва да бъдат смислени, да има обратна връзка между игралния елемент и играча. Той трябва да знае кога кога прави положителен и кога не толкова добър опит в самото движение. Също така, те трябва да бъдат и предизвикателни, т.е. трябва да имаме ниво на повишаваща се трудност, което, нали, за тези, които имат по-малки възможности, да бъдат по-лесни, и тези, които са с по-добри, както са студентите, например, те могат да изпълняват и с най-голяма трудност, за да може това ниво на предизвикателство да поддържа трайно интереса.